Здравейте хора, аз съм Райан Давест и искам днес да покажа моето голямо уважение към вас. Благодаря ви за 300 абоната, които събрах. Благодаря ви. И това ще е giveaway в EvoGod PvP. Хубав сервер. Преди малко имах ранг Legend, нещо се го рестартнали, както да е. Плюс наградата тези честа, като виждат колко са много. Освен тези награди от честа, ще получите и ранг VIP. Ако искате да се класирате, ако искате да участвате в giveaway, просто пишете, че искате да се кандидатирате за giveaway. Пишете аз искам да се кандидатирам под този клип в коментарите и в следващия клип ще кажа кой е победителя. И до